7,300 Испания, 26,250 Франция. Пред вас вече са трикратните световни шампионки Италия с едно много интересно, много динамично съчетание с топки, което видяхме също през миналия август за първи път. Много обигран състав. В същото време много умно обновявайки се с по една-две нови състезателки. Става прегрупирането на състезателките в тази композиция. Толкова плавно влизане от елемент в елемент с подчертаване от време на време. Това наистина беше съчетание, което направи огромно впечатление миналата година. И ми се струва дори, че новата програма на рускините е в италиански стил. Споделяш ли това мнение? Споделям, да. Смятам даже, че и Беларус така са взаимствали по отношение на композицията си с топки. Те са си сменили композицията с топки по музика на Вивалди. Ще имаме възможността да ги видим. Може би те са следващите. Точно, да. Само да кажа, направи ми много голямо впечатление, че гимнастичката, която излезе за да постави резервния уред, беше не коя да е друга, точно капитанката на този отбор, Елиза Сантони. И това става за втори път. Имам усещането, че тя има някакъв сериозен здравословен проблем, така че италианките в момента отиграват един състав, нали, ако това е така истина, ние никога не можем да знаем детайлите до края. Това е може би състава, който италианките в момента отиграват, за да са готови за Лондон.